Здравейте! Намираме се в град Кочериново на 90 км южно от София, посока Рилски манастир, при наш приятел на Клуб за бъдеще в Благоевград, Васил Велинов. Искаме да ви покажем примера, който дава на хората с тези контейнери за разделно събиране в неговия обект. Клиентите бързо се научават да ги използват и към този момент в края на всеки работен ден в общия контейнер се изхвърля само едно малко пакетче с боклук. Когато споделихме нашето желание да събираме колкото се може повече капачки и кенове за общата ни кауза, той ни даде чудесната идея за дринкинг стендове, които присъстват масово в търговската мрежа. Бъдат предназначени и за събиране на капачки и кенове. Ето по какъв начин ги преобрази за една седмица. И много лесно се изпразват. Ние се обръщаме с предложение към всички производители на напитки да се включат в кампанията Капачки за бъдеще с призив да преразгледат производствата си на рекламни материали и да ги правят по подобен начин в бъдеще. Така ще подпомогнем недоносените дечица и ще опазваме околната среда. Защото заедно можем повече!